В Бургас се пише. Така се мисля да се слава Мексико, където са много български университети, международно висше бизнес училище. Въпросът ми е главно към Тома, като председател на Асоциация на Бартпете в България. В 2006 година имахме едно посещение с студенти в Министерството на околната среда и водите. Темата беше именно свързана с защитени територии, с опазване на биоразнообразието. И тогава наши студенти зададоха доста така актуален въпрос, тъй като процентът на защитени територии като цяло е изключително малък. Чухте и от презентациите какъв е процентът в Европа. Какво се очаква от България, дали ще може да бъде значително увеличен този процент, тъй като, доколкото се спомням, имаше изискване от 1 януари, когато влизахме 2007 година в рамките на Европейския съюз, защитените проценти да бъдат някъде около 14%, ако не се лъжа. И тогава служителите много предупрезно, така много мило ни обясниха, че това ще стане. Има изготвени предложения за нови паркове, природните паркове, източни западни родопи, Преспа, Добростан, Беласица, Западна Стара планина. Какво се оказа обаче на практика, че поради инвестиционни интереси тези паркове не станаха хъпакт, единствено Беласица. И в крайна сметка не само, че надеждата за нови природни паркове или за помощта на защитени територии, поне на този етап са почти нищожни. Излиза така, че ние с много усилия се стремим да запазим съществуващите. Въпросът ни към това е най-вече свързан с това, той как вижда нещата в тази насока. Имаше въпрос, има ли бъдеще за българската природа? Моя въпрос е по-скоро по отношение на природните паркове. Дали наистина ще ни трябват още 300 години или има някакви шансове в тази насока да се променят позитивно нещата? Според мен шансове винаги има. Нали? Ако няма шансове, мога да ви кажа. Аз трябва да бъда в България, защото считам, че има шансове за нас. Нали? Не искам да оставам моите деца да живеят в една среда, в която могат да гледат пълно и много метал. Да, съм я вярвам в това, че има шансове. В 20 години се занимавам с защитени територии. Считам, че така трябва да се прави и българската природа го заслужава и българските хора го заслужава. Нали? Трябва натиск. Постоянно. Упорит натиск. Българското чиновничество, къде с някаква логика, къде без логика не иска да се създава проблеми, не иска да увеличава защитените територии, защото му се правят разходи. Трябва да знаете, че българските защитени територии, примерно бюджета на един природен парк е между 80 стотинки до 6-7 лева на хектар годишно. Само за сравнение с колегите ми, европейските страни, може би румънците, не ги знам колко получават като субсидии от държавата, но под 30 евро няма там. Нали? Ние коментираме тук с стотици пъти по-малко финансиране и това им се свиди. Нали? Но ние им се свиди да разпределят 1 милиард само за месец декември миналата година и сега да разпределят 500 милиона, включително част от тях за действия, които водят до унищожаване на българската природа. Нали? Това е сега. Учително ще се правят достатъчно действия, които ще водят до унищожаване на българската природа, но никой не ще дава пари за защитени територии или за залесяване на нови гори. Примерно трябва да знаете колко скандално 7 годишни бюджета на България не отпуснаха нито един лев, както изискаше закона за горите, специално за залесяване. Нали, това беше задължение на държавния бюджет, се реформа отпуска. Това, което се отделя за щетите територии в Централен Балкан за миналата година, имаме 100 000 лева за предприятие. Ние на Витоша имаме 150 000 лева за предприятие. И същевременно, да не ги сравнявам с разходите, които се правиха в милиони и десетки милиони левове, които много странно как се извършва строителство на пътища по 30-40 милиона в рамките на един месец. При нас управлява криптокрация, защитените територии не може да се крадат пари, затова не се дава. Но има шанс. Няма къде да ходим, ако искаме да живеем в България.
казвам Лилия Костова и съм от партия Зелените национални съвет. Имам един личен въпрос към дома, защото всъщност цялата тази кампания, която в момента се води, защото се води кампания и тя е точно срещу парковете и срещу това да няма, просто да се развива планината, казвате. Има го в медиите от доста време. Еколозите Тома Белев са представени като хората, които не искат планината да се развива, ние ретроградни типове, които просто нищо не разбират и не мислят за хората, мислят за някакви си глупости там, които всъщност нямат никакво значение. И моят въпрос беше, ти как се чувстваш като лична жертва на тая медийна атака, защото тя не е много срещу теб. И ще издържиш ли на този начин?